това го означава като това червенто. И то има костюлка. И какво се прави? И изплува с костюлката и няма да я изязда с костюлката, само меко се изязда. А как се изплюва? Лапа с костюлката и накрая изплува и пред татка си и пред майка си. Лъпни. Цялата отворил след. А как да разбера кое е мекото, Марти, и кое е костюлката? Не мога да го разбера това. Сега ще изплюва. Гледайте. Браво! И как разбра, че точно това е костюлката? Как разбра, че не е мека тя? Това не мога да разбера. Тя е твърда. Сега е точи, тази е без дръжка. Така? Как се прави? Изяш. Покажи ми, изяш и ми покажи. Сега ще гледам внимателно. Така. И си отваря устата от време на време, за да виждам. Така мекото. Така, видях. А червеното е мекото, така ли? Да. Другото червено костюлката няма да ядеш. Хайде. Не ти я изяжда, аз ще гледам. Добре. И накрая се научи. Не може толкова лесно. Къде ще на училище ще ходя и ще ги питам, те ще ми обяснат. Ще ги изучат тези неща, колко ма. Къде е костюлката? Не виждам костюлката. Има ли? Да. Браво! А я да видя мекото. Покажи ми мекото да видя. Корема е. Пътя е в корема. Не се вижда. Проклятие. Готов ли си вече? Да. Сега лъвни и ти мекото е взял на черешката мекото и после костюлката не. Разбрали сега лъпни. Това ми е пределно ясно. Хайде лъпни. Чухте. Хайде лъпни. Хайде лъпни. На черешка и без да ядеш костюлката. Разбрали? И да сложиш с моята сеписка. Какво да сложи там? Костюлката с моята сеписка и да сложи и аз се твърда. А дръжката? Да ям ли не? Не. Тя мека ли? Взяли костюлката! Изплюх я. Има ли костюлка? Има ли костюлка? Ето я. Видяхме. А дръжката какво да я правя? Ами. Защото моята череша имаше дръжка, видя ли? Искаш ли още? Не, защото корема ми е пълен вече. Какво търсиш? Забрави къде е коша ли? Да, не съм се правила. Кажи какво гледаш сега? Кой филмче гледаме? Сега се гледам за Дени и Белата. И за този момче, и за това момиче и за другото момиче, което не е Дени и Белата. Не е ли? А той защо се казва, че е Денис Белята? Защото е Белата. Денис Белата. Какво значи това? Защото е Белата Денис. Защото е Белата Денис. Защо се казва Белята? Защото е Денис Белата. Значи, че яде хапчета и ги стреля в устата с прашка ли? Да. И яде боб ли? Да. Не. Не, Денис не яде боб. Дава на Кандид Калоша. На кой дава? На бандит Калоша. Лоша градец му дава боб. Защо на него? Защото ниска. Да извади ключа? Да. А какво прави с ножа? Ами го забосна с дупето. И иска се да умре Денис, ама не можа. Той го вкара в дупето. Защо така го вкара в дупето? Денис. Не послушката си. О, крадеца. Крадеца бандика. Крадеца бандика, ето го. Това е крадеца бандика. Ето го
деца бандиха. Няма страшно, не се присне, Денис ще го победи. Що го ги хвърда от коливката? Лошо. Кой? Кой беше? Бандита сигурно. Не беше бандита. А кой? Ей това момче, не Денис. Ей това другото момче, не Денис. Денис добър ли? Да, А защо прави бели тогава? защото е непослушен. Защото е Денис Берата. Мигър. Да, Мигър. Мигър е Денис Берата. А ти? Марти Беляза ли си? Не. Да, Денис. Аз съм Денис Марти Берата. Съм. Бандика, кладеца. Кладеца бандика. Кладеца бандика, виж го. Бандита. Кладеца бандита. Да. Ето го. Кой? Спокойно ще го сложа в една тръба, няма проблем. И аз ще му махна якето. И какво? Ще му махна якето. Защо? Да му е студено. И да ще му махна дреката да е гол. Ау, какво наказание си му измислил? И ще го наказа в една тръба. И ще му махна бузите. И ще му махна бузите. И устата ще му махна. И ръцете ще му махна. Махни ли?